Бароя стартирал шампионата с победа като гост на Славия с 2-0. В специалното ми за клубната телевизия разговаряме с един от гол майсторите, Венц Христов. Венц, първо коментара ти за двубоя. Получи се добър матч. Смятам, че през цялото време държахме инициативата. Хората, които са наблюдавали двубоя, ще го потвърда това. И съвсем закономерно спечелихме с 2-4 гола. Бароя стартира с победа. Личните ти амбиции в шампионата този сезон, първи клюк? Предпочитам ние да гледаме матч за матч, защото много отбори казват, ще влезнем в седмицата, ще борим за шампиони, не мога да разделим медалите и купите. Матч за матч и това е колкото толкова. Каква е психологическата роля на този двубой и тази победа най-вече предвид тежката загуба от АПОЕЛ преди 2-3 дни? Загубата от АПОЕЛ не повлиява грам на настроението в отбора. Мисля, че си пролича и на терена, изиграхме матча с настроение. Мога да кажа, че на момента се забавлявахме, което си пролича и по резултата. И последно от нас, така, отборът утре отпътува за Израел. Очакваните ти от матча от Лига Европа? Очакваните са ми да отидем там и да победим по възможност, че е много трудно. Добър отбор са, вече се убедихме сами в това, но се надявам да отидем и да победим. Доста свежи изглеждате след тежкият двубой с АПОЕЛ Тел Авив. Разбираме ли, че Петър Хупчев доста добре е провел подготовката и ще се борите за челните места в класирането? И радвам се, че така сме изглеждали отстрани свежи. Да, според мен провелихме добре подготовката. Готвихме се нормално специално на българска земя и всичко беше отлично. Чувствахме се добре, поне аз лично на терена се чувствах добре, нямаше умора.